30 утвърждения за зодия Телец за месец декември. Повтаряй ги всеки ден през целия месец, сутрин, вечер или винаги, когато имаш нужда от светлина. Наблюдавай как животът ти се променя с любов и лекота. Аз посрещам декември с нежност, спокойствие и увереност. Всеки ден усещам как стабилността в живота ми нараства. Аз съм в дълбока връзка с изобилието на земята. Тялото ми е силно, обичано и ценено. Аз заслужавам сигурност и я създавам с любов. Всеки ден правя бавни, спокойни и осъзнати стъпки напред. Моето сърце е спокойно и заземено. Аз съм източник на нежност, хармония и красота. Материалният свят ми служи и ме подкрепя. Излъчвам стабилност и вътрешна сила. Моето присъствие създава топлина и уют. Всеки ден усещам повече сигурност в себе си. Аз съм търпелив, постоянен и мъдър. Приемам живота такъв, какъвто е, с любов и доверие. Аз съм щедър към себе си и към другите. Всеки ден привличам повече изобилие. Чувствам се добре в тялото си и се грижа за него. Красотата на живота ме докосва дълбоко. Аз съм свързан с природата и нейните ритми. Избирам стабилността пред хаоса. Аз съм устойчив във всяко предизвикателство. Всеки ден усещам радост в малките моменти. Обичам усещането за спокойствие и сигурност. Моето сърце е отворено за любов и нежност. Аз съм достоен за всичко красиво, стабилно и благословено. Декември ми носи мир, топлина и заземяване. Аз съм център на хармония и спокойствие. Вярвам, че Вселената ме подкрепя във всяка стъпка. Душата ми се чувства защитена и спокойна. Декември е месецът, в който създавам стабилност, изобилие и дълбок вътрешен мир. Желая ти един вълшебен месец декември. А ако имаш нужда от персонални утвърждения само за теб, не се колебай да ми пишеш.